За да успеем в тази задача, имаме нужда от съдействие на българските граждани. Затова от петък, 29 септември, в Министерство на вътрешните работи започват да работят открита национална линия, на която могат да се подават сигнали от всеки един, и национален имейл адрес, на който също писменно могат да се подават сигнали. Линията е с номер 02, кода на София 90 112 98. А националния имейл адрес е избори@mevre.bg. Моя призив към всички граждани е: помогнете ни, изпращайте сигнали, гарантираме, че веднага ще се отзоваваме и ще направим всичко, което зависи от институциите. Нека заедно да успеем този път да пресечем, доколкото може, всички изборни нарушения.